Здравейте, приятели, от мене. Вижте сега какво се случва в Англия. Пати дъжда. Дъжда ми, че ме фане. Сега докато на училището, дъжда, че ме фане. От тук сега директно заминавам в училището. Много студ, бе, много дъжд от Англия, бе. Леле, майко. А доколкото разбрах от майка ми, в България ще дава и човелче. Човелче и снег ще има. Ей, вижте на хората къщата каква е, бе, хора, вижте. Шукари, пелка, сърна. Чука си взема децата ми, че закъснявам също. Мали, викам побърче стигна, но не мога да стигна побърче. Много е далече малко училището, но ще повървиме малко. Ще ви разкара малко по центъра. Покажем какво е из центъра при нас. Оттам ще се прибирам да изготвим. Да изготвим и един-два филма, на лайв, некъде друга да ще поскита малко. Времето мина. Тук се стъмва от 4 часа. Много рано се стъмва за едно време така. Сега от тук ще се прибирам. Не, първо ще ходя училището. Трябва да взема нещо сладко на децата. Оттам взимам ги, прибирам се директно, оставям ги и заминавам по магазинищата. Но много скъпо стана и Англия скъпо, хора. Не си мисли, че е ефтино. Нищо не пазаруваш. 50-70 лева ти отиват. Паунда. Аз ви казах български пари, за да може да ме разберете. Но скъпо си и тук. И в чужбина не е хубаво, да знаете. В чужбина е много труд. Плащаш ток, вода, газ, интернет, консултак, до бука плащаш. До всичко. И всека седмица ти идва писмо, че трябва да плащаш, например, водата, трябва да плащаш тока, газа, квартирата. Ти в чужбина работиш за една квартира и за едно ядене. Това е. Всичко се увеличи тук, не е като преди как е било ефтино. Наваксваш, спестяваш. Сега работиш за една квартира и за едно ядене работиш. Доколкото хората са име хората, хай ти получаваш детски, получаваш помощи. Като ги получаваш тия детски помощи, нали, купуваш на децата ти яките обувки, дрехи, чорапи, купуваш раници, кой ти дава без пари тук. Тук без 10 стотинки никой няма да ти даде. Така че безплатно на обед никой не дава. Купуваш, взимаш парите и купуваш. Подаръци купуваш на тия деца за Коледа, за Нова година. Купуваш. Така че не ми пишете, че аз получам. Как ги получам, така харчим по децата ми. Аз не си купувам от нехите пари за мен, а купувам от Натарик парите. Като изкарва пари, работи, от неговите пари си харча. Арма. Така че не си мислете. Но някои хора така си мислят, защото някои хора не са в чужбина и мислят парите ги събираш по дърветата. Събираш парите по дърветата, ама не е така. Не е лесно в чужбина. Майка чужбина не става. Чужбина дава, но и ти взима здравето. Това е чужбина. Здравето ти взима. Някои хора си мислят, като работиш от чужбина и изкарваш милионите. Не е така, хора. Не е така, приятели. Който не е заминал в чужбина, не знае какво е. Който в чужбина много добре знае, че от чужбина е трудно. Трудно не може да наваксваш. Не може да наваксваш с квартира ли, с деца ли, с какво най-напред. И добре, че мъжа ми работи. Че иначе, ако не работи, какво се случва? Не знам, просто да ви кажа честно, на мен много ми лисва България. Освен сега за празниците, мисля да си около майка ти, около родата ти, да се забавлява, да се веселиш. Ти си с километри. Един месенджер, направо ужас за 2 седмици, като бях в България, нищо не разбрах. Нищо не разбрах от почивката. Но прибрах се най-много заради децата ми. Много плакаха за мен, много страдат. Нормално е, майка се. Никоя майка няма да позволи детето си да страда, да плаче по нега или па да се остави детето. Има майки и жени, има майки, които не ги пука. Има майки, ги болят за децата. Всички жени сме еднакви, всички жени сме различни. Така че не всяка една майка, че си гледа живота да си живее. Има майки оправени, нали? Грижовни, мислят за децата си. Други майки си гледат живота, на них да е добре. Мами си децата, че пораснат. И като чувам много коментари
В тиктокът ми пишат, ама ни са момичета, ще остави ги, ще поразят, ще потърсят. Не е така. Не е така. Точно като са момичета, малко повече трябва наблюдаване, малко повече грижа, малко повече гледане. Това е женско, не е мъжко. Ей така стават нашите щерки растури. От самите повод на майките. Майки, не давате повод на вашите щерки това. Но това после казва, щерка ти е развалена, щерка ти това, и нормално щерка ти да е развалена. Защото ние по някой път майките се огаждаме на децата, не мой момиче. Добре де, момиче де. Ама това момиче трябва да си има граници. Така позволяват, оставяте ги, живеете си живота и после щерки са ви разтурени. Така ще бъде. Едно невнимание, едно негрижение към децата, така се случва. Сега мога да ви пожелавам чао, лек ден от мене, хора, живи и здрави. Ето това е центъра вече към нас. Ето това е центъра. И оставям ви, за да може да се взема децата и ще се видим малко по-късно в тиктока. И бъдете весели, скарайте си празниците хубави. Не става злоба, не става омраза. Не 2026 година ни посрещне, не е бем страна. Старите бокуци, че може да ги фърляме, не може да ги фърляме от 2025 година. Не може да ги свърляме. Така че новата година за 2026 бокуците си остават. Така че дай да се забавляваме, да бъдем живи, здрави, усмихнати, изкараме празниците. А не на то не му увари, че го изкараме на суло-пуло. И суло-пуло не са длъжни да тръпи на никой капризите. Така че лек ден. Чао от мен, оставям ви, хора. Това е всичко от мен.